Полезащитните пояси в Добричко се обновяват, затова има отворени пространства в тях, коментира Ренета Назърова, заместник директор на Държавно горско стопанство Добрич. От тях се изрязва акацията, която се прави през 20 години, уточни тя. Гражданите също са притеснени, но за мен няма нужда да се притесняват. Акацията е такъв дървесен вид, че след 20-30 години тя започва да съхне и не може да се възобнови. Докато като я отрежем, примерно на 20 години, тя се възобновява издънко и прави чудесни пояси. Нерядко обаче има и случаи на незаконна сеч. Там, където има най-много нарушения, всички се събираме, проверяваме дворове, къщи, всичко, където може да ни доведе до нарушителя. При нас нарушенията са единствено само от граждани, които са закъсали за дърва, рядко са такива, които режат и продават. Проверките се извършват от подвижни групи съвместно с полиция и горски инспектори. Има наложени множество санкции, а срещу някои нарушители са повдигнати обвинения и издадени присъди. Охраната на горите е много тежко задължение на Държавно горско стопанство, коментира още Назърова. Все още има недобросъвестни граждани, които се изхвърлят боклуците в поясите, които зимно време, като им свършат дървата, влизат и режат незаконно. 446 проверки са извършили горските стражари от 27 март до 4 април. Съставени са 6 акта и 7 протокола по закона за горите.